продължаваме обаче сега, защото имаме още неща да свършим. Нас ти чакаме. Да, не е свършила. Не се притеснявате. Аз само знам на български притеснявате. Я съм заборавил. Забравих нещо. Да, един подарък за гала съм донел. Имам един подарък за гала. Моли камера да. Моля камерата да покаже. Това е Богородица. Това е Богородица. Тумане у Сърбии. Не, за Сърбия, празник. За здраве, за успех. Така че искам да й подаря тази икона за здраве, за успех. Много ти благодаря. Пълната икона. За све е добра. Да. Страхотно. За всичко помага, за всичко е добра. Много, много ти благодаря. Супер! Манастир Тумане. Да дойдете, да се уверите. Да дойдете, за да видите. На литургия и да видите как помага. Да дойдете на литургия и да видите как помага за всичко. Къде е? Къде е това манастир? Манастир Тумане в Сърбии. Това е манастир в Сърбия. Близото Голубац, Джердап. На неких е пащ. Не е далеко. Да, не е далеко. Нещо ни е намерил. Значи, че му. Това е моя Оля и аз му одобрали за гала. Оля и аз избрахме това за гала. Чувай то. Моля те, пази го. Хвала ти. Шта смрех? Евала, евала, евала бре Бугарска. Евала, евала, евала бре Сафия. Жили. Евала кебаб. Чао! Благодаря ти! Чао! Голям! Много голям! Много! Трябва се да остане и напред. Вижте, сутрин рано трябва да има и такива хора. Винаги трябва да има хора, които са за петък. Да, значи това е подготовка за младежите вечерта. Защо само за младежите? И за нас, и за майките. Не само това, много истински талантлив човек и подари тази икона в много светъл празник. Много хубав ден. Петковнен е днес, още веднъж честито. Честит празник, честит празник. Да, честит празник на всички. И така след емоционалното участие на Кева, ние да продължим нататък. Аз много се радвам, че сега предстои да представя едно видео с Христо Мотовчиев. Много интересно, в което става дума и за важни неща от живота, за житейска философия, върху която аз много си мисля напоследък и ще ми бъде любопитно да чуя вашето мнение и на нашите гост-панелисти. Нека видим сега Христо Мотовчиев. Моноспектакълът и Плач на Ангел пожена голям успех и съответно ще го видим и този театрален сезон 19 ноември, нощ на театрите, но всъщност оставям на теб да разкажеш, защото има и друго интересно, излиза извън границите на България. Първо искам да кажа, че Плач на Ангел е може би най-хубото нещо, което ми се е случило в театъра от последните 2-3 години. Втора среща с Стефан Цанев е уникална. Чакам трета среща с него, за да мога да се доставя още веднъж удоволствие за срещата с такъв голям творец като него. Следващата дата е 16 ноември и след това на нощ на театрите, 19 ноември, този ден го играе два пъти. От 2 часа и от 19 часа. Събитието е много хубаво, което се организира от Народния театър, защото тогава публиката може да се среща и с актьорите след това, да се разходи из сградата на театъра, да види кой къде играе, къде се преобличаме, къде си почиваме, къде се концентрираме за постановките. Въобще да се потопи в сферата на театъра зад кулисите. Преди това обаче имаме едно турне. Едно момиче, каза се Ива Ангеличева, която живее в Лондон дълги години, и ме покани да го изиграя на 10 ноември да се срещна с българска публика в местен български ресторант, да си направя среща, разговор с тях, да говоря за спектакъла. На 11 ноември да играя в Бирмингам пред българи. На 12 ноември да се върна в Лондон и вечерта да играя в Лондон пред българи. И на другия ден, на 13, да излетя за Единбург, Шотландия, да го изиграя пак там пред българи. Между другото, за всички, които се интересуват българи, живеещи в Англия, може да откриете повече информация в Facebook и в Instagram на страницата на Wild Rose Event. Между другото, там пред българите на 10 ще представя моята книга Христо Мотовчиев, черно на бяло, написана от Тея Данолюбова. Така че срещите ще бъдат много интересни. Религията казва, обичай врага си. Това възможно ли е според теб? Абе, преди това го псувам, но пък го обичам. Защото той ме мотивира да продължавам напред. Възможно е, как да не е възможно. Важно е човек да бъде изпълнен с обич. Към човека въобще. А колко бързо може ближния да се превърне във враг? Мисля, че границата е точно 3 секунди. Не повече. Зависи от ситуацията, зависи от момента, в който се намират двете страни. Зависи много от нещата, за които могат да се скарат. И зависи най-вече от менталитета и на двамата, защото ако единия позволи на другия да му се обиди, разсърди и да му стане враг заради малките неща, заради глупости,
които нямат нищо общо с нашия истински живот и с съществуването ни като човечки същества, това означава, че и един и другия не стават за нищо. А в живота обръщаш повече внимание на нещата, които имаш или на нещата, които нямаш все още? Никога не съм се занимавал с това какво нямам. Винаги съм се занимавал с това, което имам. Дори скоро си говорих с дъщеря ми и казах, че трябва да живее така, че да не се опитва да има това, което няма, а да се радва на това, което има, колкото и да е то. Най-прави са китайците в случая, защото казват, на човек му трябва за един ден, му трябва една шепа ориз, нищо повече. Човека не е така сътворен, че да си купи всичко, което иска да изяде, да го сложи на една маса и да го изяде. Просто окото е гладно. Отрупай масата с печено прасе, с печено пиле, с наденици, мръвки, луканки, салами, ще изядеш толкова. И за какво трябва да го трупаш? После го хвърлиш. Много хубаво интервю с Христо Мутафчиев и да ви кажа, тази тема да живееш с нещата, които имаш, аз така за мен е много важна и смятам, че е в основата на всяка житейска философия. Защото по принцип хората непрекъснато искат нещо повече. Искат по-хубава кола, по-красива жена, по-пълен хладилник, по-голям имот. Да, не е лошо и е хубаво да се стремиш към тези неща и да си даваш сметка, че от теб зависи дали да ги постигнеш. Обаче, ако ти си вечно неудовлетворен, ще се превърнеш просто в едно мърморещо и сърдито човече. Така е. Много ни е кратко времето на земята и нека да се радваме на това, което имаме, стремейки се към това да постигнем повече. Не знам дали сте гледали постановката Неудачници, която ние играем в Народния театър. Да, гледам. Занимаваме точно с тази тема, че силата на човек се измерва вече с това колко може да консумира. Нали? И, а не с онова, което може да даде, онова, което може да извади от себе си, за да може да бъде полезно на хората. А тъпо е, когато почваш да се мериш с това колко си велик, благодарение на това, което имаш. Мене пък друго ми хрумна тук, като ставаше въпрос за този постулат християнски, обичай врага си. Дали когато един човек ти е враг, дали когато обичаш някой, той в един момент ти стане враг, дали ти автоматично преставаш да го обичаш или можеш наистина, независимо, че той ти е враг, ти да го обичаш. В смисъл такъв, врагът по принцип е нещо, което е би трябвало да има някаква омраза към него. Дали може да продължава да ти бъде враг, но да го обичаш? Ами ако осъзнае грешките си и се извини искрено по някакъв начин или... Не трябва да търсиме в другия нещо да направи. Щом човек може да мрази, може и да обича, трябва да се оточи върху обичата и ще се случват нещата. Да го обича. Смисъл, той продължава да ти бъде враг. Или трябва да престане да ти бъде враг. Е, трябва да престане, не. Не е така. Той няма как да престане да ти бъде враг в един момент, но може би това е, че ти трябва да започнеш да го обичаш. Аз мисля, че няма да мога да го намразя. Не знам дали ще продължа да го обичам, но да го намразя едва ли ще мога. Може би това е. Аз ще го намразим от сърце. Зависи какво ти е направил. Не, това е нещо гадно. Е, колко ти... Но е трудно да мразиш. Понякога така човека, който те е разочаровал, те стимулира самия теб да покаже, че ти си прав. И никога не бива да прокарваме тия прословути червени линии. Червени линии между хората. Винаги можеш да преосмислиш, винаги човека може да се промени. Искам само да кажа това, че много хубаво започва да се случва в Народния театър. Ето виждате, сега почваме вече и извън пределите на страната да играеме. Христо тръгва в Англия. Супер, 11, 12, 13 ноември. Много хубави неща. Само една малка корекция ще му направя. Направи. Това на 19 ноември, което ще се случи, то не е инициатива на Народния театър, а това си е нощта на театрите, която тогава е поредната 10-та юбилейна нощ на театрите. Така че в Народния театър се включи много активно, така както се включваше още преди пандемията. С всичките му там обиколки, чудеса, то цяла България тогава. И то е европейска инициатива. Цяла Европа ще се включи в този празник. Добре, като сме тръгнали да се хвалим, да кажа, че и аз благодаря и на Wild Rose Event. Другия уикенд на 22-ри в Лондон ще могат българите да се докоснат до мен и да ме питат неща за гала. Те спрашват за това ще дойдат. Аз ще ви кажа всичко. А някой да ти носи книгите? Какъв сешоар използва? За козметиката всичко ще ви разкажа. Няма ли големите тайни? Виж сега, вземи и наиваше си тежки всичките книги и всичките ти книги да ги понесе. Дай ще дойда и аз да ударя. Ела, даре, да. Между другото имаше вариант да пътуваме тримата.
до Лондон, ще ви разкажем. Това са странични. Тримата. Да, тримата с Дарко. Защото те имаше вариант двамата да ходят до Лондон. Аз казвам, абсурд да те пусна с този красивия мъж сама до Лондон. Не, шанс, покрай не, книгата за Стефан Данаилов. Тя ми е като сестра, не мога да... Смисъл, ние сме от едно котило там. Те в Game of Thrones бяха брат, сестра, обаче... Той е тип и майка му са си близки роднини, ама... Абе стига, моля ви, нещо не... Добре, сега искам да кажа нещо хубаво за човек от екипа. Искам да ви кажа нещо хубаво за човек от нашия екип, който е постигнал голям успех и разбира се, той не седи на тази маса. Става въпрос за нашата любима Здрава Каменова, която беше отличена. Ще дойде, тя ще дойде, но да я похвалим преди да дойде. Тя е отличена с германската литературна награда за театър Брюке Берлин. Тя беше връчена на 10 октомври. Тя всъщност я спечели 2020, но заради коронавируса и се връчва сега за текста на пиесата Дом за овце и сънища. И ако искате да го гледате, първата й възможност е на 27-ми този месец в Благоевград в драматичен театър Никола Вапцаров. Вижте нещата в хората. Здраво! Ти виж, Жоре, ти виж, ние да пишем така, че ти страхотна е здрава, след малко идва и ще си говорим за срещите, знаете, за тези бързи срещи, които се организират, интересни неща ще разкажа на да, спид-дейтингите, надявам се и вие да разкажете някакви. Аз такава среща не съм имала. Ама не си ли имала не така организирана, а някаква бърза, отиваш си видиш някой, виждаш, че няма да стане и казваш спешно да викаме. Добре, айде уредим. Крис на Speed Dating, тя е 5 минути, а Крис, докато си каже интрото, това са 20 минути. Може да е за тебе това. Ауууу! Иде тук. Първо ще говори партньора. На такава среща, първо ще говори партньора. И докато той такова, Крис само ще... Ау! Иде тук. Само да ви кажа, че след малко Иляна и Обен ни срещат с вдъхновяващи млади... Какво казах? Обен и Иляна. Е обратното, да. Но ни срещат с много готини хора. Аз мисля за хвърчащите хора, не с тях. Единият е работил художник, работил с Дисни, с Марвел, работил с хората, които са направили Матрицата. Още фантастичен млад човек. Дамата също е изключителна. Тя пък създава първия магазин за битови продукти с нулев отпадък. Всичко, което минава през ръцете и се рециклира. Въобще мисли за планетата, вдъхновяващи, летят високо. Нашите хора дали ще ги стигнат, ще видим след малко. А коя история е на Иляна и коя на Албен? Ще ти кажа просто. Да, да видим. Ей, направо! Човек лапсус да не направи.